тази година каузата на кампанията да подарим надежда за Коледа беше събиране на средства за интензивния сектор на детското отделение. Мога да обявя с така нескрита гордост сумата 16 142 лева. Искам да благодаря от името на ръководството на лечебното заведение и от лично свое име за тази благородна инициатива на областния управител на област Кърджали, защото тази инициатива е не само навременна, не само точна, но тя показва, че ние сме едно солидарно общество. Изключително ми е приятно, че в тази кампания деца и ученици помагат на деца. Това означава, че съпричастността, че доброто е влезло в младите сърца.